Господин Ковачев, равенство, коментара ви за матч първо. Така, първо искам да кажа, че стана един хубав матч за зрителите на стадиона. С положение пред двете врати. Мисля, че повечето ситуации ги имахме ние. Възползвахме се в първото полувреме. В една от тях поведохме в резултата. За съжаление, второто полувреме не можахме да задържим. Имахме ситуация да отбележим и втори гол. Но това е футбола. Доволни сме и на равенството. На какво давате факта, че не успяхте да задържите тази преднина? Защо ние да я увличите? Отдаваме на съдята. С честна дума. Защото така, според мен, подкрепише доста отбора на... Не съм си позволял да коментирам съдите, но мисля, че днеска 7:30 се свираше. Пожелавам си такова съдийство в Русе, да ни свират. Всеко пипане, всеко докосване беше фал със жълт картон. Още първото по време дадат 4 картона на наши футболисти. Второто по време видяхте Петър Патев какви влизания имаше и какво стана. Въобще не го пипна, нали? Трябваше го изгони със сигурност. Но няма значение. Не искаме да се оправдаваме с съдиите. Грешката си е наша пригода, така че си отчетеме, ще си анализираме нещата, но мисля, че заслужавахме повече победата. До момента как оцените представянето на Дунав след първите 6 кръга в първенството? Появиха се и някакви спекулации, ръководството категорично застанаха в подкрепа на вас. Вижте, това е нормално. Когато отбор не върви, негативите да ги обира треньора. Виждате, че играем по-успешно като гости, колебливи сме като домакини, работим върху това нещо, искаме да изчистиме грешките, които правиме. Надявам, че още следващия матч ще се поздравим с победа като домакини в Русе.